България на живо започва. В следващите минути в предаването ще говорим за корупция в държавата, корупция в изборите, корупция в правосъдната система. Корупция, корупция, корупция. А във втората част на предаването ще видите кадри от протеста на Правосъдие за всеки с искане оставката на главния прокурор Иван Гешев, който се състоя миналата сряда и който ще се състои отново и тази сряда вечер. Започваме с корупцията в държавата. Милиарди без обществени поръчки в държавното автомагистрали ЕАД. Одит на Сметната палата потвърди съмненията, че държавното дружество автомагистрали ЕАД е получило от държавата поръчки за над 4 милиарда лева в нарушение на изискванията на закона. За 5 години на държавното дружество са възложени 12 поръчки от Агенцията за пътна инфраструктура и 2 от Агенцията по геодезия и кадастър. Всички поръчки са възложени по специален законов ред по Закона за обществените поръчки, позволяваш директно възлагане на държавни дружества, без провеждане на конкурентна процедура. Едно от условията за подобно възлагане е дружеството, което получава договорите, доказано да разполага с необходимите ресурси и капацитет за изпълнение на възложените дейности. В случая с автомагистрали това не е било факт. Голяма част от дейностите по сключените договори са превъзложени на външни подизпълнители при липса на публичност, без ясни критерии за подбор и без проверка за свързаност между ръководството и служителите и лицата, на които се възлагат дейностите. Напротив, дейностите са възлагани приоритетно на доставчици по списък, с който автомагистрали работи. Така, реално изпълнителят на договорите е подменен и е допуснато за обикаляне правилата на Закона за обществените поръчки. Приложените процедури не осигуряват достатъчна конкуренция при извършване на подбора и пораждат риск от концентрация на възлагани дейности и публични средства в ограничен кръг трети лица. Цитат. Дали държавните институции ще потърсят отговорност от ръководството на автомагистрали ЕАД и дали прокуратурата ще се самосезира за разследване на тези извършени престъпления и нарушения, предстои да видим. Само да припомним, че тези данни се знаят отдавна. Дори в това предаване сме го съобщавали неведнъж, но досега абсолютно нищо. Дали нещо ще се промени, предстои да видим. Продължаваме с корупция в изборите. За кои политически сили се е гласувало най-много в секциите с контролиран и купен вот на парламентарните избори през април 2021 година? Какъв е размерът на контролираният и купен вот? Къде са секциите в риск от контролиран и купен вот? На тези въпроси отговарят от Антикорупционния фонд. Автори на анализа са докторът по криминалистика Мария Карайотова и политологът Марио Русинов. А доктор Никола Толечки от Сдружение Данни за добро разработва интерактивна карта, която представя анализираните резултати. И понеже няколко картини говорят много повече от 100 думи, нека видим видеото, което направиха от Антикорупционния фонд по темата. Какъв е размерът на контролирания и купен вот? Къде са секциите в риск от контролиран и купен вот? Кои политически сили получиха най-много гласове в рисковите секции? Антикорупционният фонд подложи резултатите на парламентарните избори през април 2021 година на статистически анализ.
През 2021 година между 1491 и 2101 избирателни секции са били в риск от контролиран и купен вот по един или няколко от индикаторите ни. С други думи, в риск от контролиран и купен вот са били между 12 и 17% от всички секции в страната. Това увеличение е с 5% в сравнение с изборите от 2017 година. В тези рискови секции са гласували приблизително между 284 и 410 хиляди от избирателите в България, което прави между 9 и 13% от всички подадени гласове в страната. Такъв народ. За сравнение. През 2021 година първата част на предаването с корупция в правосъдната система. И така нареченият списък за бърз контрол. Историята на Веселин Денков и специализираното правосъдие. В една поредица от записани разговори, интервюта и документи за работата на специализираната прокуратура и съд разказва историята преди и след задържането на собственика на знакови софийски ресторанти Денков и неговата партньорка Ивайла Бакалова. Как работи всъщност специализираното правосъдие и кои са помагачите в него? Какво е списък за бърз контрол и какво значи да попаднеш в него? Как се разследват протестите срещу Борисов и Гешев от лятото и есента на 2020 година? И малко дубайски връзки, които минават и през Барселона.
Преди да видим видеото, което следва, ще ви информирам, че очакваме утре вторник допълнителна информация от страна на Антикорупционния фонд, която ще излъчим, разбира се, в следващото предаване, но която утре вторник може да намерите на тяхната Facebook страница. Ето и видеото. Сега идеята не е да обсъждаме неговата виновност или невинност, а идеята дали можем да помогнем и дали можем да тръгнем по правилния път. 100 хиляди какво? Лева? Евро. 100 хиляди евро, за да пуснат... Не, аз не ти правя точно 100 хиляди. Да. Аз не знам колко ще, но по-малко няма да е. Започнах да записвам неща, които ми казват, за да... за себе си, за да ги преслушам пак, за да асимилирам това, което се случва. Защото това, което ми казваха, беше чудовищно. И това нещо по отношение на вашия човек, дали е в ония списък за бърз контрол? На Влади Горанов му беше казано да направи три модела. И бяха направени три матрици. Когато има чиста печалба над 1 милион лева, вече влизаш под прожектора. Когато имаш оборот над 10 милиона, също си... Откакто фалира КТП, бяха направени системи за застегване в трезорите. Не само на банки, в частните трезори. И те наблюдават. Делото няма нищо общо с правото. Защото наистина няма никакви обстоятелства, които да установяват нито престъпление, нито пък опасност от извършване на престъпление, защото опасност от укриване изначално е прието, че няма. Веселин Денков се върна в България, след като ми се обади, че има данни, че има обвинение срещу него. Аз го посъветвах да се върне и той се върна, знаеки, че ще бъде обвинен. На Жоро Ушев се обаждал два пъти Гешев. Единия път Жоро е питал Гешев какво да прави, а втория път самия Гешев се е обаждал и е казал Дудук. Това няма как да стане без Борисов. Търся някаква справедливост, затова ви търся вас. Уви, това е територията, на която живеем. Нарочно не казвам държава, защото нито един от елементите на държавността не съществуват в момента в България. А от всички един от нас зависи обаче да променим това. Защото както София е на всеки един софиянец, така и България е на всеки един от нас. И от всеки един от нас зависи дали описаните по-горе реалности ще се променят и дали по-добри хора ще ни управляват. Продължаваме с втората част след рекламите. Не смените канала.